Здравейте, приятели, аз съм Гопето и днес ще снимаме на Майнкрафт. Има някои нови неща, например, тук съм направил Chicken Cooker, онази къща е и там съм я срутил и вече я нема, само камъка е останал, иначе дървото съм го махнал, само е там стълбите, както виждате я нема. Тук овцете ги знаете. Това не знам дали съм ви го показвал, май не съм. Това мислим да го направим на някакво малко често румче. Да имам къде да си складирам нещата. Ето, до сега има само 3 честа. А тук е санда и тук директно мога да седнеш в градината. Скачаш и готово. Тук вчера обирах градините. Извинете, че не съм снимал от много време, просто няма възможност и няма как да снимам. Тук за тикви и така. За тикви и лубеници и диняде. Градина имам. Като порасне нещо, тъй и готово. Това май преди съм ви го показвал. Ето тук доле имам и чайте само поместим това. Тук доле съм направил едно малко селце, хванал съм си коне и така, тук една малка градинка ще правим. Ето, тук вчера съдих дървета, пораснали са. Ето тук просто е така да си седнеш. Сега ще влезем в къщата. Тук е червено легло. Един чест, има само стъкло в него. На втория етаж няма нищо. Само една тераска. Тук да излезеш и да гледаш. Ама нещо заваля и трябва да изчакам да стане нощ, за да се наспим. Хора, ще се върнем като дъжда спре и ще се видим отново. Здравейте, хора, върнах се. Дъжда спре. Тук забравих да ви покажем. Имам едно кладенче. Не е много дълбоко. Водата си беше тук. Също е тази баракичка. Е тук се опита да го направим някак си така, тук да е по-високо и е така с стълби да се стига, ама нещо не се получи. Това тук е нещо като диванче съм сложил. Е така, 3 масички, 2 печки, един крафтинг, чест, няма нещо от него и едно червено легло отново. Тук имам някакви коне. Хванал съм ги. Ето тук си е моя. Не съм го кръстил никак си. Ето го. Тук не знам защо липсва жито, бех засадил. Чекай да затворим. Бех се объркал преди, вместо да направим от такива, бех крафтнал само такива и не се бех усетил, че слагам такива. Тук едно магаре си имам. Ето, чест 2 кокала има у него само. Не съм ходил никъде с него. Ето, както виждате от кладенеца чак до тук стига водата. Ще се опитам да стигнем до него. Не, чекай. Объркал съм се. Нека друга да беше.
Тук отдолу има камък, защото както знаете, нали имам един подземен град и водата тече от всекъде. Поне не се бех усетил, че като строим оттам и ще се отрази тука. И сега вече няма как да го преместим. Чакайте само малко да идем да проверим едно нещо. Да не са ме ограбили. Да се проверим честа. А сега ще ви покажа какво преди няколко дена открих в мината. Както си копаех и слизах в една пещера. И ще видите сега какво намерих. Тук нещо пилета. Не. Тук имаше малък проблем с чикен кукъра и пилетата познаха навсекъде и трябваше ги избивам. И трябваше после да търсим нови яйца и така. Сега, тук, както виждате, имам един чест за дракона. Съм си крафнал 10 златни ябълки, една карта и уминат ония ден, като изкопах тия 2 емералда. Тук съм си крафнал едни диамантени панталони и един диамантен честплейт. Имам една такава перла, 6 TNT и един лък само с сила 2. Защото не ми се пада нищо друго, няма къде да си крафне книги, защото няма кожа. И трябва да търсим или крави или нещо друго, къде да е кожа. И тук съм си крафнал и стрели. По магазина имам още, ще да ги вземем. Понеже сме само двама от сървъра и няма много хора. От магазина много не се купува. Защото и двамата сме си направили магазини и понеже он не е къде си много далеко от спаун, а понеже главният ни спаун е тук долу от долината, точно на тая къща, там е главният ни спаун, он си е некъде натам от спауна и понекога няма как да ходим чак до там и още се клекам, какво ми става. Оставям тия 2 картофа. Както виждате, не съм много добър с храната. Тук сложим това. Да вземем семето. И ще имам додоле да засадим тия 4 семена. Тук си имам всичко, само коне нема. Ето, сега ще ви покажа как работи. Така като го избута и пада, ама зидините по някой път като се таковат, като ги махнем и остават някои парченца на самото си место и не мога да ги избуташ и трябва да ги фърлиш на мичък. Не исках за някаква система, ама не се получи. Ето, готово. Ако искате, предложете име на този кон тук. Чакай, че го търсех. Предложете му име, ако искате. И да го кръстим така. Трябва да му сложим и седло. Предложете име в коментарите. Някое не е много смешно има, ама не е много скучно. Някакво такова забавно си. Измислете му име и го напишете в коментарите.
Сега да вземем седлото. Готово. Къде отиде? Ето го. Готово. Не е с много сърца, ама все пак е хубав, кой не изкача на високо. Май той скачаше най-много. И си е бързичък, така че. Имах си една лама, няма нещо избега в фенда, докато направим една ограда и така и у нас е смогнал ендър портала. За малко е... Опа, извинете, има малки проблеми, ще се върнем като... И хора, върнах се. Тук сега обирам дините. Ето, както видяхте, това остана, ама по някакъв път оставате тук при самото семе и стават леки проблеми. Тая ферма вчера обирах и пая пораснала. Вече няма как да побирам толкова много шугаркин. Сега ще идваме в мината да покопаваме малко и да ви покажа. Един зомби спаунер намерих ония денка ама не съм ви го показал. Поне така мисля в миналите епизоди. Да оставим тия стрели тук и да отивам. Да вземем и малко дърво и храна. Така 9 да кажем. И малко още. Готово е така 6 картофа. И да отиваме да копаеме. Тук вече съм променил много неща. И така. Опа, чакайте. Тръгнах към селото. Ония денка имаше малко наводнение и чакайте, че тук съм забрал как са такова. Тук вече няма къде да се влезне, запушил съм всичко. И като идем в мината, вече мислим да спрем епизода и по-късно ще кача още един епизод и тогава ще копаеме. Дано да намериме нещо. И мисля това да е за клипа. Айде, чао! Аз бях Гобето и проснете един лайк, харесайте клипа ако ви е харесал и това.